Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, в днешния ден има изключително много интересни новини, но ние като една рубрика, предимно новинарска и по-напокъсен етап военно-аналитична, ще започнем с новината, която може би обиколи целия свят, а именно съобщението за инцидента с въртолета на иранският президент, който беше на посещение в северната част на страната си, където заедно с азербайджанският президент откриха пограничен водоем, който са създали изкуствен язовир, не много голям, но както и да е. И навръщане самият въртолет е претърпял инцидент. Сега няма много, как да кажа, информация. Информацията е противоречива от това, че той е намерен с контузен, от тежкото приземяване до това, че все още се търси. В мястото, там където са издирвателните групи, има изключително тежка мъгла, изключително лошо време. Също така съобщава се от тяхната агенция Маядин, че на няколко места може би е паднал въртолета или е кацнал. Нямаме точно представа. Така че за този момент ситуацията, предполагам, ще бъде в процес на изясняване и в следващите няколко часове може би официално ще се разбере. Затова за целта на това, единственото, което мога да ви кажа, следете в Телеграм канала ми, тъй като там, ако излезе обновение, обновяване на тази информация, аз със сигурност ще публикувам поста с кадри. Телеграм канала долу в описанието ще го видите, ще видите линк за него. Сега, това е едната новина. Втората новина, която е свързана пак с такъв инцидент, е, че днеска, поне по думите на лекуващите лекари, Фицо може да се каже, че по-скоро е вън от опасност от ситуацията, в която беше се получила след опита за атентат. Дават добри надежди, добри прогнози, състоянието му е критично, стабилно, но по-скоро може да се каже, че ще премине през тази ситуация. Молим се и с двамата, така да се каже, и с двамата политика всичко да бъде наред. Другата така любопитна информация, която мога да кажа, не случайно Ким Чен Ин не пътува с въртолети, самолети и други такива, а си пътува с влака, севернокорейският лидер. И така, както и да е, това е, което можем да кажем набързо. Иначе от тук отиваме на картата на бойните действия, където също много стремително се развиват страшно много ситуации. Дойде потвърждение за това, че руснаците вече са се закрепили, стабилно са създали плаца в територията на канал, на квартал канала. Виждате по-високите части, които са в източната част, по-високите сгради, които са в източната част, са преминали под контрол на руските части. И така, това, което можем днес да запишем, ще го запиша с оранжев фломастър, за да е различен. От сутринта руснаците атакуват в тези посоки и са успяли да превземат част от украинските рубежи. Украинците също така доста сериозно са били укрепили, но виждате в този етап, към този момент на записа, те вече са предават позициите си. Сега много от експертите казват, че украинците най-вероятно ще спрат да запълват тази част, тъй като наистина е осезаема липсата на формирования по другите направления и най-вероятно ще спрат да запълват тази черна дупка, която изсмуква армията им. Така че най-вероятно в рамките на следващата седмица ще видим стабилизиране на голям плац от страна на руските части. Другата интересна новина, която тук не е отбелязана, но чакаме потвърждение на 100%, е това, че руснаците днеска имат успешно взимане на Клищиевка. Това, което можем да кажем, е, че дори нещо повече, успяват да вземат целият населен пункт, което е
ето това парче. Сега, дали е точно така е частта от фронта или имат пробиви и от тук, тъй като това е една голяма сива зона, няма си на представа, но е очевадно, че над Клищивка вече руските формирования взимат привес и ще стабилизират, така да се каже, ще върнат отново, предполагам и за последно, населеният пункт след около половин година битка и повече, може би, битка за него. И така украинците не успяха да превземат и Клещивка за пореден път. Като цяло, в момента целият този плац става изключително неудобен за украинците. Знаете, руснаците стабилизираха контрола в горите тук отгоре. Така че нещата наистина за украинските части, които останаха от тази страна на канала, стават все по-тежки и тежки. Същото важи и за тези част от украинците, които са в, северната зона на Часов Яр. Затова и най-вероятно са решили да го махнат Часов Яр. Само че някой е изключил фортификациите. Беше хубаво да ги включим. Добре. В общи линии това е, което можем да кажем към този момент. Очакваме да видим ясно какво се е получило най-вероятно в утрешния ден. От тук отиваме, аз вече не знам, тъй като доста успехи имат на руснаците отново днеска, казваме следното нещо, руснаците днеска идват кадри, тези, които са от вас в телеграм канала ми, днеска са ги гледали, кадри от работа на ТОС системите по тези укрепления, което показва, че руските части вече са стабилизирали плаца си в самото Работино. Сега, дали е взета тази улица или е взето този край, това е по-скоро въпрос на време, но като цяло е видно, че руските части са взели изцяло този плац, който доскоро беше в украински ръце. Отново нямаме фортификации. Ето ги фортификациите и на това направление да ги пуснем. Така че в общи линии това е, което можем да кажем. Руснаците успяха да стабилизират и тръгнаха в зануляване на прогреса от миналата година на украинските части. Тежки времена със сигурност настават и за украинците. В Старомайорск в момента се говори, сега дали е факт или не, се говори, че руските части наистина са взели голяма част от този болната битка тук в тази част. За втори пореден ден влиза тази новина. Аз ще изчакам да видим малко повече сигурна информация дали ще дойде, но като цяло руснаците имат доста сериозно, работят и върху Старомайорск. Изчакваме, оставаме това в времето да го проверим. Иначе с днескашна дата виждате на Новомихайловка колко голямо парче от фронта беше взето от руските части в рамките на 24 часа. Това парче е взето от руснаците. Като целта тук беше да се вземе ето тази част и в момента ще се тръгне по тези лесополоси да успяват да натискат в посока насякъде, на север и на запад. И по този начин да успеят да създадат още по-голям плац. Като цяло много хора твърдят, че целта им е да прекъснат този път, който е тук. За мен този път вече не е важен, не е стратегически, обяснявали сме го. Но колкото повече площ взимат тук руснаците, толкова ще тежи това все повече и повече на ВСУ. И така, отиваме на Красногоровка. Днеска, скъпи приятели, идват доста добри новини за тези, които са привърженици на руските части. Стигнаха до края на населения пункт. Виждате, вече няма нищо на запад. Стабилизираха този контрол и в момента се водят битки за тази част в двете направления. Също така в момента се водят битки за тази част. Тоест, тук най-вероятно съвсем скоро ще видим още по-голямо укрупняване на зоната на контрол.
така че може да се каже, че южната част на града Красногоровка е напълно под контрол на руските сили. Буквално в последните моменти, малко преди да влеза, идва информация, че руснаците са успели да се закрепят в ето тази част. Сега не е доказано, чакаме да видим, но като цяло това, което се вижда е, че руснаците бавно, планомерно предавят позициите и навесило остава една единствена част от този плац, който да държат, и след това най-вероятно ще последва поредният разгром в жилищните сгради. Изключително тежки моменти ги чака ВСУ. От този край да избягат чак до този край, през цялото това време доста така ще има доста формирования, доста войници ще пострадат. Иначе виждате в северната част руските части започват един по-широк обход и овладяване на целият този плац, който е с фронтова линия Кърливка-Корахово. Кърливка-Корахово, нека за тези от вас, които ме следят, знаят, че това е Корахово, тук е Кърливка и виждате, руските части се доближават все повече и повече до този така важен ключов рубеж. Пробият ли го? Можем да кажем, че нещата в Донецко направление стават изключително тежки, ще станат за украинската армия. Така че последния град крепост, който се казва преди започването на атаката. Няма да е веднага атаката, ще има доста време, но с един град като Красногоривка, който да ти е за тела и ти да успееш да го създадеш като укрепление, мисля, че руснаците ще се чувстват доста комфортно, за да атакуват фронтовият район, който показахме преди малко. Отиваме нагоре. Днеска украинците са се опитали, не знам защо са се опитали, според мен те не трябва да се опитват повече нищо, освен да бавно са се опитали тук да направят един штурм. Каква е била идеята, няма значение, но като цяло можем да кажем, че руснаците са взели ето този укреп район, който беше ключов. В момента остават само ето тези ключови места и оттам нататък може да се каже, че и този район ще бъде разпробит. Като цяло няма да има повече смисъл да се държи на тайлове или каквото и да е тук, при положение, че излезат на рубеж към Ясно Бодривка. Това е, което можем да кажем. Отиваме на север. Днеска идва хубава новина също отново за нас. Този укреп район, който е в момента тук, се твърди, че е паднал и в общи линии руснаците са взели ето тази част от фронта. В момента течат бойни действия над този укреп район и над този укреп район. Тоест, това, което го говорихме преди няколко дни, започва да се случва. И руските части най-вероятно ще се опитат да си вземат контрола над целия този плац. Така че наблюдаваме с интерес предавянето на украинските части в тази част от фронтовата линия. Днеска отново също така активна бомбардировка над Нью-Йорк. Ще видим кадри малко по-късно. Отиваме още на север. На север, там където е главната болка на украинските части и невъзможността на Украина да успее да спре руската атака. Сега, картата не е апдейтната. Това, което се знае със сигурност, има геолокация днеска, в която се твърди, че руснаците са взели цялото това парче. Плюс това днеска се говори и за взимане на част от тази зона. Сега не мога да кажа дали е цялата или примерно може би, да кажем хайде, ето така може би едно парченце са взели, преместване на тази линия по тази улица и взимане на това парче и тук надолу взимане на тази част. Или ако трябва да съм по-точен на по-широка карта, бих казал, хайде да направим хипотетично в малкия вариант. Так. Ето така е в момента фронтовата линия. Така се твърди. Сега не мога да кажа със сигурност,
но виждате далеч вече от далеч навътре в линията на ВСУ с руските формирования и продължават успешната си работа. Сега дойдоха и кадри, които са твърди едно нещо, после ще ги откоментираме и тях за болницата, която е ударена. Но като цяло, благодарение на високите сгради, които взеха руснаците, успяват да контролират целият плац. Потвърждава се за падане на селото Тихие и се казва, че руската артилерия е отработила днеска по цялото това село Хутори, Воловечески Хутори, или как се казва, са отработвали с руска артилерия. Най-вероятно по позиции на ВСУ, които са се били събрани. Така, другата интересна част от другата страна на фронтовата линия, която е в момента, над която се водят бойни действия, почти е изравнено. Тук този укреп район, който е в тази част, е под руски контрол. Руснаците са взели ето тази част. Също така, освен това, руснаците са влезнали вече в града и са изкарали малко повече контрол над тази част. Все още не мога да определя как е точно по картата, но в някакъв такъв момент бих казал, че е нещо ето такова в момента фронтовата линия, т.е. цяла тази територия е минала под контрол на руските формирования и в момента линията се измества в другата посока. Като цяло, т.е. не мога да кажа дали украинците забавиха атаката с толкова много попълнение, дали успяха да забавят атаката, или като цяло наистина руснаците тук вече приключват с удобните терени. Да, остава Липец да го вземат, който е в удобен терен за руснаците, и оттам нататък терена е неудобен, няма смисъл да атакуват. Може би да се отвори, да се продължи тук една фронтова линия. Ние това нещо ще го наблюдаваме и ще видим. Но като цяло може да си каже, че руснаците нанесоха изключително тежък удар в жива сила на украинските части, които се намират тук. Тези от вас, които са част от моята телеграм канал, знаете, гледахте кадри и от атаките на санцепиоците, и от други такива моменти. Сега, това, което днеска мога да покажа като информация, свързано с тези бойни действия. Първо, това е атаката над болницата. Аз няма да я пускам като видеоклип, за да не стане някой гаф. Затова обаче ще я прехвърля в тази снимка. Тази снимка е стоп кадър от клипа. Ясно се вижда това нещото, което прилита и атакува болницата. Сега, болницата е атакувана от ето този тип снаряд, изстрелян от HIMARS GSMBD, там той си американската абревиатура, американско-шведски снаряд. Изстрелва се от HIMARS, прилита около 100 и няколко километра, между 120 и 150 км, управляване по GPS и отклонението дават, че изключително точен, до с разклонение около метър. Сега, това, което е специфично, е, че бронебойността на този снаряд достига до метър и почти 2 метра бетон може да пробие, което е напълно достатъчно за 90 кг бойна глава, което е напълно достатъчно, за да разруши болница. Сега, според някои информации от украинска страна, много им се иска, те съобщават между 30 и 50 човека, руски войници, които са влезли вътре в болницата и те са ги бомбандирали. Първото, което обаче искам да кажа, човек, който се е занимавал с такъв тип дейност, знае, че няма как, смисъл, няма военен, който, т.е. от кадрите се виждат, нека само да пусна снимката, този от вас, който гледа кадрите, ще може да ги види тези кадри. Все повече и повече ще ни се налага, скъпи приятели, да се борим с слухове. От кадрите се вижда, че пострадат покрива и горните етажи и че реално погледнато долните етажи не са толкова пострадали. Тоест, пострадват си, но не чак толкова. Сега, това, което може да се каже, първо, когато се взима сграда, никой не взима сграда
и да седат в центъра на тази сграда и да чака някой да ги бие. Това е първо. Второ, дали ще е с GLMRS, или ще е с гаубица, или ще е с РСЗО, вампир, или с град, то си има разстановка, когато се взима сграда. Тоест, ти като вземеш сградата, автоматично не означава, че градата пази, ти трябва да си я пазиш. За целта разстановката е, че голяма част от формированията, които пазят сградата, се разхвърлят на първият етаж, и се взимат ключови места, за да може да се държи под контрол, огневи контрол. Никой не отива на горните етажи. Тоест, на горните етажи отиват наблюдатели, раздавачи, наводчици, противотанков екип. Тоест, ако предприем, че тази сграда е взета, да кажем, от 40-50 човека, както се казва група, едва ли повече от 10 човека седат на горните етажи. Всичко друго се разхвърля в периметър на долните етажи и държат под контрол сграда. Това, което може да се каже. Тоест, в този случай поредната фалшива перемога. Днеска също така, тези от вас, които сте част от моят телеграм канал, ви показах един клип, който в момента не мога да го покажа тук, но може да влезете и да го видите как украинците показват клип, в който се унищожава украински танк, което очевадно е така, заедно с някакви още други нарязки на някакви други видови клипове. Танка, който е атакуван, е руски кадър, който унищожава танк на ВСУ. Те се представят като руски танк. Също така се обяснява как в този клип, едва ли не, украинците са разбили поредната колона. Истината е, че това е нарезка от някакви клипове, в които първо се вижда танк, който е явно на ВСУ, през цялото движение се личи, че танка е ВСУ. Защо? Защото целият в зелено тиксумотан, руснаците са с бяло и червено, ВСУ, знаете, жълто, зелено и синьо. Тоест, няма как да объркаш, ако между бяло и жълтото може да ги объркаш, то зеленото няма с какво да го объркаш. Така, удрят го дронове, нали, после някаква колона с някакви бронирани машини, които са съветски тип. Аз лично не мога да преценя дали машините са руски или украински, тъй като са скрити отличителните знаци под, да кажем, примерно под тези неща, които камуфлажа. Но в интерес на истината, тези кадри се опитват да се представят на широката общественост като успех за Украина. Тоест, ние влизаме в момента в военните действия, когато украинската страна е принудена толкова нагло да манипулира информацията и да заблуждава хората, само и само за да запише победа. Защото Харковско направление е пълна катастрофа, тотално разбити бойни единици, подкрепления, които свалиха от други бригади, три бригади закараха нагоре и бяха виждате, не могат да бъдат спряни. Поделения като Кракен, които уж трябваше са супер елитни, буквално бяха разбити в първата вълна. Ето ги и подразделенията на украинската страна, които работят и в Вълчанс, които работят и в цялото Харковско направление. Виждате колко много подразделения събраха ги от коло и въже, така да се каже, само и само да успеят да спрат руските части. Това са подразделенията, които са в общо в областта. Виждате колко много са. Сами може да ги приборите. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 18, 19, 20, 21 подразделение в областта и в следващия момент за Вълчанск са тези 12 подразделения. И въпреки това руснаците не спират. Така че имайте в предвид, че загубите за украинците, за да се опитат да спрат руснаците, са много повече, тъй като те наистина бутат все повече и повече ресурси. Така че ситуацията за тях е изключително тежка и изключително неприятна. И те ще се опитват всячески да изкарат някаква победа. Не случайно и тези, как да кажа, безмислени опити да атакуват. Забележете, вместо да атакуваш с ракети Атакамс, атакуваща армия, която те атакува на Харковско направление, ти да ги атакуваш с касетъчни глави, да се опиташ да спреш, да укрепиш фронта, да атакуваш, ти отиваш и атакуваш Крим, ти отиваш и атакуваш мирни цели, ти отиваш и атакуваш пристанище. Отново 12 ракети. Това, което знам е, че няма нито един успял атакъм с този път да премине. Виждате, започват руснаците да се обучават.
Това, което се казва днес идва като кадри, е, че момчетата, които са в Севастопол, в бухтата, са сбили абсолютно всичко, и като морски цели, и като въздушни цели. Говорят се за някакви рафинерии, някакви ударени, и това се записва като някакви успехи. Но истината, скъпи приятели, е, че на Украйна я чакат изключително тежки моменти. Защо? Защото просто украинското ръководство си помисли, че с постове в Twitter ще победи една армия като руската армия. А това не става. Става на бойното поле и става на бойното поле с знания, възможности, умения и не да са декоратори, да кажем, примерно американци и англичани, които нямат една спечелена война, а кураторите трябва да са ти хора, които разбират от военни действия. Сега, другата изключително интересна новина, която дойде днеска, не, аз така и така заговорих тази тема, това, което днеска дойде като в видеообмена, дойде е този клип, знаете, това е Ходорковски. Сега, аз ще го спра, няма да го пусна целият клип. Те са на някаква конференция за обясняване на унищожаването на Русия, бла-бла-бла, опозиция и така нататък. Та, той на тази конференция даде изключително лошо бъдеще за Украйна. Той обясни бюджетно, просто как седат нещата, че руснаците са по-добре в бюджета, отколкото западняците, че те плащат по-малко за боекомплекти, че руснаците разполагат с повече население и че в момента Украйна отстъпва по абсолютно всички паралели. И той, вижте какво казва следното нещо, след като направи всички тези неща. Той казва така. При такова съотношение на базата на силите, Украйна ще загуби Харков до края на годината, до средата на следващото Одеса. Също така той казва, че силите ще бъдат 10 на 12 към 1, се казва в това му интервю. И той казва, до края на 25, до началото на 26-та Украйна ще продължи само партизанска война. Лвов ще оцелее само ако в него влязат войски на НАТО в лицето на Полша. И това в най-добрия сценарий, ако украинските въоръжени сили продължат да се съпротивляват, въпреки безнадежността на ситуацията. Иначе всичко ще стане много по-бързо. Никой няма да штурмува големите градове, казва той. Без доставки те не представляват заплаха. Защо не изоставим Украйна? Какво е това? Може би Путин ще се залови, ще се задоволи и ще се успокои. Може би дори ще бъде възможно да се пазарим с него за няколко региона и може би дори за Киев. Едва тогава да кажем честно на украинците. Ние ви предадохме край на безмислената съпротива. Но тогава, след 2 години, Обединената руско-украинска армия ще застане на границите с Полша. Е как? Хората ще се обидени, хората трябва да могат да ядат нещо, в армията на Путин всичко това се плаща. Всичко това вече сме го видяли в Донбас, казва той. Тоест, един от най-големите критици на Путин в това си интервю, което може да го видите цялото в телеграм канала ми, отново повтарям, ще видите, че той предрича изключително тежка ситуация за Украйна. Реално погледнато, ако симпатизантите на ППДБ, които са нахъсани с демократични ценности, които са борци за демокрация и знаят как да застанат на амбразурата, да развеят знамето на дъгата, за да могат да изплашат противниците си, без тези стожери на демокрацията ППДБ в лицето си на генерали, конституционни такива измишлетини, автор на конституционни измишлетини, който обича така дълбоко да си пипа в носа. Също така, без Кирчо, Асенчо и тем подобни, това нещо няма да стане. Затова призовавам всички симпатизанти на ППДБ. Сега е момента да отстоявате демокрацията. Отивайте в Украйна, защото един ден вашите деца ще се отрекат от вас, защото вас ви е било страх. Вие да идите, аз не разбирам наистина симпатизанти на ППДБ. Как може вие
да не отидете да отстоявате демокрацията, за която уж се борите. Или вие сте мними борци за демокрация, или вие наистина не вярвате. Един ден сина ви като пита, татко, защо не отиде да се бориш за демокрацията, сега живеем в диктатура. Вие какво ще кажете тогава? Сине, страх ме е. Предпочитах някой да ме дондурка на мазно турско кафе в скута си, отколкото да ида да се бие за демокрацията. Вие това ли е за вас демокрацията? Да можете да пиете мазно турско кафе в скута на някой? Което ми припомня следното нещо, скъпи приятели. На 9 сме в избори. Така че отивайте и гласувайте. И не позволявайте на хора, които ги дондуркат в скута и които пият мазно турско кафе, не им позволявайте тези хора да управляват. Тези хора трябва да бъдат с тази човеконенавистна стратегия, която имат на българската територия. Тези хора трябва да бъдат невзврегнати от българската политика. Тези хора трябва да бъдат, така да се каже, занулени и тези хора да нямат абсолютно никакъв шанс да влезат в парламента. Затова, скъпи приятели, масово ви призовавам да гласувате. Защото иначе ситуацията ще стане много зле за самите нас като държава. Не ви призовавам за кой да гласувате. Въпросът е да гласувате против тези хора, които тласкат България към лоши неща и които изповядват човеконенавистни риторики. Така че отивайте и гласувайте. В общи линии това е, Ходорковски дава изключително лоша прогноза за ВСУ и за западните, как да кажа, куратори на ситуацията. Иначе, ето малко атмосферни кадри от Часофяр, днес от видеомена. Виждате тъмен дим, атак тече, почти разрушен град, няма значение, руснаците ще си го да си, трябва да си стабилизират контрол. Още малко кадри от Часофяр. Също така, видимо е унищожени. Точки, опорници, танкове, техника, каквото имало, руснаците се справят много добре. Иначе бях ви обещал кадри от Нью-Йорк. Може да видите фабилизация на украинската част на Нью-Йорк. Американската част на Нью-Йорк не се фабилизира. Виждате точно попадения в определени точки. Според мен, по-скоро тук се стремат да унищожат голяма част от площа. В общи линии да приключваме с тази част от кадрите от днескашният видеообмен. Голяма част от тях ги има в телеграмската канала ми. Знаете, платформата YouTube е доста по-чувствителна и затова аз предпочитам тук да съм по-обран от към кадри. Иначе днес е една изключително интересна новина в последните минути. Буквално има и видеоклип, но аз не мога да го пусна тук. В Демократична република Конго днес се е засветил опит за преврат, за нахуване в президентския дворец. И в този опит са хванати двама граждани, като единия американски гражданин от конгоанската, конгонската, не знам как точно да кажа, Демократична република Конго и Конго са, както и да, от полицията и от армията е хванат този американски гражданин, като американското посолство се отрече и каза едва ли не да се спасява. За какво става въпрос? Южната част на Конго, там където са Занзибар, трябва да го видя пак отново да си ги припомня държавите, но мисля, че беше Занзибар, да. Там са едни от най-големите находища на литий, двете държави в общи линии делят един огромен масив с литий, като Китай са предпочитания партньор за литий. И изнасят през източното крайбрежие на Африка, изнасят лития за Китай. Абсолютно същата техника, сделка са се опитали да направят американците, само че те от запад през Ангола се опитват да стигнат до тези недра и да вземат лития. И в момента там има съпротива американците, т.е. не американците, извинявам се, някой спонсорира тази част от Конго да се отцепи, за да може да има независимост и да не е зависимо от централната власт, която предпочита да търгува с Китай. Ясно е за какво става въпрос и най-вероятно ставаме свидетели точно на този опит за разпределяне на пазари, така да се каже. Иначе днеска, изключително интересно изказване на този човек. Защо, знаете, днеска в телеграм канала ми бяхте свидетели на една радушна прегръдка между Путин и Си, което показва много за отношенията между Китай
и между Русия. Самия Путин беше същисан, тъй като за китайския протокол не е прието да има такъв тип по-лични дружествени жестове. Тези, които са от Телеграма, го видях това нещо, си направи една такава поза и нали, ела да се пригърдим. Путин в първи момент нали, остана такъв шашнат, защото нали, това са едни пози от едно по-отминало време, където са при... и така нататък, другарски постъпки. Но в крайна сметка това нещо силно притесни Запада и съответно Кирби днеска излезе администрацията на САЩ и го изкоментира това. Русия и Китай искат да спорят международния ред, основан на правила. Какви правила? Къде правила? Кои, що, как? Никой не казва. Кирби, координаторът на стратегическите комуникации на Съвета на сигурност за Белия дом, на редовен брифинг с журналисти, той призна, че Вашингтон е загрижен за укрепването на отношенията между двете страни. Тези две нации, техните лидери действат по очевидно различни начини от света, в който си противоречи с интересите на нашите национална сигурност и противоречи на интересите на много от нашите съюзници и партньори. Казва Кирби, според него американските власти не виждат нищо изненадващо в срещата между Путин и Си в Пекин, но продължават да следят развитието на отношенията на между Русия и Китай. Тоест, виждате, Америка продължава в свят на правила. Кой е този свят, какви сте правила, кой ги е измислил, никой не знае. Руснаците много пъти питат. Както и да е, продължаваме нататък с малките новинки от днескашния ден. Те са изключително пъстри и много. И така, първата малка новинка от днескашния ден съответно, идваме от основната медия, която е Wall Street Journal. Украина е поискала от администрацията на Байден да предостави подробна разузнавателна информация за войските, военните части и фабриките дълбоко в руската територия. Позовавайки се на американски служител, Киев също иска да бъдат посочени най-важните цели в Руската федерация. Т.е. Киев иска те да посочват най-важните цели в Руската федерация и да дадат зелена светлина за удари с западно оръжие. Онзи ден беше получено официално искане за разузнавателните данни и ако по-рано Пентагонът или Белия дом веднага отказваха Киев, сега искането е в процес на разглеждане в същото време според Wall Street Journal. А ако Съединените щати се съгласат, това ще бъде сериозна промяна в политиката на администрацията. Въоръжените сили на Украина и главното разузнавателно управление ще увеличат броя и ефективността на трансграничните атаки с ракети и безпилотни апарати. Но за целта им трябва точните координати и рада на радарите и противовъздушната отбрана, ландшафта, проучването и доталното картографиране. По-рано военните анализатори смятаха, че Киев иска най-мощните оръжия, ракети Харпун, безпилотни летателни апарати MQ-9 Трипър с ракети за изстрелване и дори да им бъдат дадени Томахок, за да може да бие по цялата дълбочина в Русия с тях. Сега, Томахок не знам, Рипъри не знам, но като цяло виждате ситуацията започва да става безконтролна в Украина. Украинците изключително. Това нещо показва, че Украина губи контрол над ситуацията. Също така това показва, че и Запада губи контрол над ситуацията. Днеска даже се говори, че французите са разрешили и украинците са нанесли удар в руска територия с бомби Хамър, което означава, че и французите продължават все повече и повече да се втягат в този конфликт. Защо Байден не позволи на Украина да отвърне на Русия с американски оръжия? Това нещо се запитваме в този материал на Bloomberg. Киев трябва да нанесе удар през границата преди да загуби Харков и голяма част от източните си региони. Хю Беренс е колумнист на Bloomberg и уважаван професор на Хенри Кисинджер в училището за напреднали международни изследвания университета Джон Хопкинс. Абе, изобщо последния да затвори вратата само титли и без никакъв грам знания. За щастие на Украина, силата, която руският президент Владимир Путин е ангажирал, е между 30 и 50 хиляди души. Вероятно е недостатъчна, за да превземе града. Тази атака изглежда е насочена към по-малки, но все пак важни цели. От
една страна, Путин, иска буферна зона, за да защити собствената си граница. Украинските сили удариха руският град Белгород на 40 мили северно от Харков и изпратиха, руснаците, настроени против Путин, т.е. РДК-то, на нападение през границата. Путин трябва да спре тези атаки, като показва реализация на неговата военна, на неговата военна машина и неговите граждани. Путин също може да бъде доволен да върне Харков в обсега на руската артилерия, дори и да не може да превземе града. Той може да се опита да направи набези към него. Така, в общи линии също така тук се пише, че основната руска тласък тази пролет и лятото вероятно ще бъде на изток, а не около Харков. Целта ще бъде да се развие възможно най-голямото част от района на Донбас, атака срещу ключовата цел, като Часов Яр е в хода. Мисленето на Москва изглежда, че Украина няма нужните сили или огнева мощ, за да се защитава навсякъде. Ако Украина ангажира оскъдни сили за защита на Харков, градът е повече от 1 милион жители, тя ще бъде по-уязвима от нападения в изток. Така Харков разкрива много за стратегията на Русия и за принуждаването на сегашното тежко положение на Украина. В момента Киев се намира в опасният интервал между моменти, в които американската помощ е одобрена и моментът, в който тя трябва да бъде доставена в големи количества. Тогава украинските сили ще излязат сериозно подготвени с всичко, което им е предоставено. Неуспехите, които Украина търпи сега, са отчасти цената на 6-месечното американско забавене, се казва в този материал. Интересно е, но в крайна сметка това е положението. Руснаците са напълно ясно, че Америка ще, ще продължи да прави всичко възможно, за да може този конфликт да върви, да се ескалира. Украина иска от САЩ да предостави повече разузнавателни данни за цяла Русия, се казва и в този материал, който е към, да мисля, че това беше New York Times. Така че виждате, пореден материал говори за това нещо. Прифърляме на следващият материал. Американските служби, само че този път, казват, че не искат оръжие на САЩ да се използват при трансгранични атаки или разузнавателните доклади да се използват за удари срещу Русия, се казва в този материал. Така, другия материал, Business Insider, Украина беше магнит за чуждестранните бойци след две тежки години, мнозина са разочаровани или мъртви, съобщава Business Insider. Само да видя дали правилната снимка съм ви сложил, тъй като при мен снимките са изключително малки и не се вижда. Да, правилната снимка мисля, че съм сложил. И така, не е правилната снимка. Business Insider, какво съм сложил? Това не е на Business Insider снимката. Какво съм направил? Ето е на Business Insider снимката. Извинявам се много. Правилно видях, че не е така. До 2024-та Международния легион на украинските въоръжени сили е изтощен от загуби, които изглеждат огромни, дори в сравнение с войниците от Украина. Вместо 20 000 души, които Киев обяви през 22 година, действителната численост на Международния легион на украинските въоръжени сили е паднала до по-малко от 3 000 души, отбелязват медията. Чуждестранните бойци често се използват за самоубийствени мисии, поради което наричат, което се наричат неравност, които се признават да забавят нападението на руските въоръжени сили с телата си само за няколко минути. В резултат наемниците са масово разочаровани или загиват в някои от някои минават на страната на Русия, отбелязва изданието. Сигурно може да си каже, че повечето наемници, които имат такъв в главата, бягат от Украина, чуват негативни неща за проблемите в заплащането, глупави командири, корупция и самоубийствена мисии. Те обикновено се използват като стражи на фронтовата линия или като пушечно месо. Цитира бившия наемник от украинските въоръжени сили Джон Макхайтър, който е преминал на страната в Русия и е дал интервю за белоруския канал Белоруска ВПО, може би е войс, нещо, не знам точно какво е Бел ВПО.
е дал това интервю. Сега, интересно нещо днес, което видяхме, е, че беше след в атаката в Вълчанск, руснаците показаха шеврон на американски войник от американската пехота, така че се засвети поредният американски войник, който е най-вероятно е загинал на територията на Русия. Руските войски намериха начин да се борят с украинските военноморски дронове. Това съобщава Велт. До сега украинците активно използваха военноморски дронове камикадзе, за да атакуват Крим или Кримския мост, но руската армия намери все повече средства да ги отблъсне, съобщава германският телевизионен канал Велт. Използвайки разнователни данни, руските въоръжени сили издигат бойни хеликоптери, намират украински дронове и ги унищожават с уредията си. Това е доста ефективен начин за отблъскване на подобни атаки, цитира този канал някой от журналистите, Кристофър Ванър се казва в този материал. В общи линии виждате и на Запада му правят впечатление, че атаките значително станаха не толкова ефективни, колкото бяха преди време. Другата малка новина, която идва от днескашния ден, скъпи приятели, е от Франс Прес. Така съобщава се, че натискът за натиск на Русия в Харков. В крайна сметка, капанът, поставен от руснаците, изглежда работи, защото целта на Москва е да принуди украинците да преместят войски на север. След това тази маневра може да се използва за от руснаците да отворят пробойна на юг и да завършат завладяването на Донбас. Украинската армия се бори да подреди 250 000 души на фронтовата линия. Във всяка бригада има 40% недостиг на персонал, отбелязва френските военен източник. Така, изправени сме пред вълна от дезертьорство сред младите новобранци, потвърждават украинските офицери. В Киев вече не говорят с нас за оръжие, а за подбор, са проблеми с набирането на хората. Отбелязват френския войник, завръща се от фронта след мисия за наблюдение. Западните армии изглежда се решили, Украина ще трябва да преговаря за край на войната с риск от най-лошия сценарий. Западните правителства подготвят координирани дипломатически действия, за да убедят Зеленски да приеме принципите на преговорите, се казва в този материал. Между другото, днеска дори излезе едно интервю с един френски анализатор, който също твърди това нещо, така че може да го видите и него в телеграм канала ми. Сега тук е момента, където дежурно бих ви помолил, скъпи приятели, ако ви харесва това, което правя, не забравяйте да ме подкрепяте, като харесвате видеоклипа, разпространявате го, ако не сте абонирани, абонирате се и ако сте абонирани и искате получавате редовно съобщение, натискате камбанката. Всичко това кара канала ми да расте. А сега, благодаря ви много, че бяхте с мен в днешната неделна вечер. Желая ви хубава, успешна следваща седмица. Тя ще е къса работна седмица. Така че, чао-чао, ще се видим другата седмица. Чао!